Малко ме изненадвате. Не ме намирате в такова положение, каквото трябва, ама нищо. Ние, производителите на Създарма и Бахор, няма да оставим културата и Бахора. Ние обичаме и културата и Бахора, и затова, и операта обичаме, и Бахора. И ще обичаме и театъра, и Бахора. Тъй де, защото ние обичаме и операта, и оперетата, и Бахора. Въобще сме, обичаме. Всичко обичаме. Той сладолет ли? И сладолет обичаме. Много черен ми съм. Как ти да е? Значи, така, аз лично съм тръгнал, знаете ли откъде? От тука. С помощта на тия две ръце, тия две малки ръце, които свършиха доста работа, ние успяхме да направим Създарма и Бахор, за да можем, сега, като идвате при нас, да взимате пари, ние да ви ги даваме. Нали? Той сладолет ли? Ние обичаме Бахор. Културата. Май ви спря камерата. Продължаваме. За да може да стигнем вече до... Можете ли го тъй? А това? А това? 4 пръста. И трябва да получите да... Фирим. Ще дадем. Няма да оставим. Колко искате всъщност? 50 000. Ви се осрахте. 50 000. 50. Айде, ще ви дам 49, последно и край.